Пълна любимица. Ето ти едни любимци. Любимци, любимци, ето ти едни любимци. Веднага ви представям двама любимица. Двама любимица. Братята Аргирови. Веднага едно видео с братя Аргирови, с които си говорим защо аджеба не искат да се занимават с политика и колко е добре да запазим детето в нас. Скъпи момчета, ние знаем това нещо. Аз не съм бил. Работите ли върху нещо? С какво се занимавате така в ежедневието сега? О, работиме, защото тази година от ноември месец започва до ноември месец следващата година. Стават 40 години от първото ни излизане на сцената, така че подготвяме доста неща. Може би албум ще излезе, може би книга. Няма да има много стари хитове, ще има нови изпълнения повече с много наши приятели, то така ще се казва и албума. И ще има и песни, които не са толкова популярни. Все пак ние толкова много плочи и дискове сме издавали, да има и малко и песни, които хората не са чували чак толкова много. Ако можеше така да сте едни от най-влиятелните хора в света, какво бихте променили днес? Брат ми много често повтаря нещо, което Джон Ленън е казал: Peace and Love. Мир и любов. Това е мой кумир, Джон Ленън, и ако всички бяха като Джон Ленън, светът ще бъде съвсем друг. Да си пожелаеме, че на политиците, не само в България, в целия свят, ще им дойде ума в главата, ще спрат да мислят толкова за политика, коя държава е по-силна, коя не, и ще мислят повече за любов. И за нормалните хора. Ние за политици не ставаме, защото то си личи само. Не ставаме за политици, защото мислим много за любов. А какво е любовта за вас? Къде я откривате най-вече любовта? Любовта е всичко. Тя ни държи млади, любовта. Трябва да я пазим, защото е най-хубавото нещо на света. Ще я пазим, ако можем. Божа работа. Може да има, днеска има любов, утре няма. Важно ли е човек да запази детето в себе си? Важно е. Всъщност децата, когато сме малки и сме деца, сме най-искрени. Тази искреност у един артист, хората веднага я долавят и разбират един човек, особено артиста, дали е искрен или не. Хора като братя Аргирови и хората, които занимават с изкуство по някакъв начин, въпреки че не са професионални политици, все пак биха могли да влияят на... Посланници. Точно така, да. И то най-добрите и най-успешните биха могли да бъдат. Както и спортисти, и така и някои други работи. Да. Айде сте за детето в себе си. Ами ние и да искаме и да не искаме, винаги оставаме. За съжаление, колкото повече устаряваме, толкова повече... Детето си отива, но да. В един момент, живота е точно една и такава. Нали? Вървиш и оп, и се връщаш в изходно положение. Ема зависи от човека, Дари, защото този израз да запазим детето в себе си, аз винаги се чувствам, все едно съм на гинекологичен преглед. Не ми харесва много. Но някои хора прекалено голямо дете запазват в себе си. И то трябва да има баланс, защото има мъже, мои познати, които на 30 кусур години по цял ден играят електронни игри, вземат пари от родителите си, интересуват се само от кули, футбол, някакви хобита и не са. Нямат възрастния, не се е родил в тях. Ама чакай сега. Не, Жоре, тук ще те обоя. Ами защото е важно да не прекаляваме с това. Само да кажа, за да го подкрепя. Защото Жоро е абсолютно прав. Когато се говори това клише, мен направо ме побърка. Да запазим детето. Да запазим детето, аз го разбирам така. Да запазиш любопитството към живота. Честността. Така, детската чистота. Но иначе няма нищо по-нелепо от един инфантилен възрастен мъж. Защото е пълно с такива мъже, които се държат като... Ама този израз е създаден за интелигентни хора, които разбират, че за да запазиш детето в себе си, означава да запазиш любопитството към живота. Любопитството към новото, към неоткритото, да го търсиш, да провокираш себе си, да се самоизграждаш като личност. И това, което ти каза преди малко, много се бие с това, което спорихме вчера. За да намираш свободно време, за да го живееш този живот. Не, баланс, да, имам предвид. Хобита, да се отдаваш на всеки хобита, да играеш на електронни игри, еми... Да, баланс. Ако нямаш хоби, баланс, не да се изцяло. Виждам вече някакви уж по-улегнали хора. Първо се обличат и се държат като инфантили. Влюбват се в разни млади момичета. Играят наистина такива игри. Те нямат никаква стабилност. И на мен това не ми харесва. Защо да не? В моите очи нямат, Юли. Аз като жена, като видя такъв инфантил, направо го подминавам. Е, Юка, това стабилност да искаш от майка си пари, да играеш цял ден игри. Да се обличаш по някакъв начин странно. Айде да го речем модерно, което не подхожда на възрастта ти.
примерно, и да се влюбиш в жена, що пък това да е млада жена, що пък да е инфантилизъм? До всеки може да дойде това, това нещо. Може, Юлка, може. И може ли вие? Всеки може. Никой не е застрахован. Рано или късно всички ставаме за срам. А аз обаче преди това си чудех, Боже, Жоре, на какви места и на какви прегледи си бил ти. Не бе, просто такива изрази. Да запазим детето в себе си. За мен лично е изключително важно да запазим. Как да го нарека сега? Тя ме посъдна. Детските инстинкти в себе си. Не, бе, може... Като да се откриваш всичко, да те изненадва, да те радва всичко. Целият този дворик е толкова хубав, който ние загубваме. Много ми е любопитно. Като те, като Дарко, така. Е, такова дете, като Дара. А, те прекалява хора. Седи да иска пари от майка си, е супер активен ден. Ти не искаш пари от майка си, те по-добре се гръмна. Да, не. Аз си давам пари. Но пък имаш тая детска подправено с реакциите понякога инфантилни, да, разбира се. Да, заради това защото хората не ме разбират правилно и ме плюят. Ама ти си актьор, бе. Много ме любопитно, какво следва сега? Реклама ли ще... Ами следва хубави неща.